Тук стават чудеса. Аз казвам наука, на 76 години съм, оперираха ме от тумор, бях без ръце и крака, но сега мога да се движа благодарение на Надето и Тони. Те са добри рехабилитатори. Вследствие на този тумор, който беше локализиран в шийния дял, компресията, която той е оказал в продължение на близо месец, тя дойде с обща отпадна симптоматика, която засягаше горните и долните крайници и както тя редовно се изразяваше, краката ми бяха във въздуха, иначе казано беше нарушен нейния контрол, който беше и от към телодържание и от към усет към земята и изобщо към ходенето. Вече може да ходи на пътеката по 5 минути, даже по 10. От тук нататък може и да върти колело. Тя ходи почти без помощ, даже без помощ. Единственото, което все още остана като доизчистване е момента на залитането, който е нормален вследствие на компресията един месец от този доброкачествен тумор. Вече си има ръце и крака. Което правим като рехабилитация с нея е общо развиващи упражнения. Правим аналитични упражнения за горни и долни крайници, конкретно за долните, за да стабилизираме нейния усет и да изчистим походката. Тренираме слизането и качването по стълбите без помощ. От време на време използва парапета, но това се случва много рядко. Ходим на тредмил, иначе казвам на бягащата пътека, както и на велоергометъра, който тя върти вече даже по 10 минути без да се изморява. Тъй като пациентката не дойде в добро общо състояние, тя дойде почти лежаща и с невъзможност да прави каквото и да е. Тук е при нас вече близо месец и за месец това е резултат. Грам не разбираше и сега разбра, че без движение няма живот. Здравето няма цена.